ще направя един клип специално за теб. Много съм гала, направих си кафето. Реално аз станах в 8 часа, но тренирах, хапнах кафе, това е втора кафе. Сега, аз преди това съм си сложила крем, нали, този е за черните сенки, много е добър, много. Този сега ще сложа, Белбокс мисля, че. Снова съм си гала, много обичам да гледам гала, докато се взема. Те са клипчета от интернет, предимно. Значи за мен грижата е много важна. Като цяло, в смисъл, грижа за лицето е много важна. Даже аз може би слагам 5 крема преди да почна самия грим. Хубаво мирише. Сега изчакваме. Сега ще ви завежи дали имаме какво съм чета. Тук съм си наредила всичките грима. Моите грима не са скъпи, не са някакви. Те са бюджетни, но палитрите ми. Ще са ми, да. Сега ще покажа тази на Джефри Стар. Много обичам така да правя. Просто искам да спаса с нея. Аз Джефри Стар много харесвам. Той е много добър. Като цяло продуктите му са много добри и много качествени. Тази палитра ми беше за рождения ден. Няма как. Това е палитрата. И има всичките нужни цветове. За 1 грам. Тази също тази беше за Коледа, но преди 2 години. Но аз общо не съм я използвала. Не съм я използвала, но тя също е много добра. На Морфи, те също много добри. Аз реално за женение ми грим ползвам тази на Морфи. Чакай, сега ще покажа другите ми. Нали, и тези на Revolution. Тези са ми най-бейсик и сега ги ползвам. Те са ми за ежедневие. А тези са за специални случаи. Тази също е много известна по принцип. Много е готина. Първо упаковката е много готина. Тя ме подарък. Цветовете също са много хубави, интересни и много наситени. Повярваме, много са наситени. Аз не съм стигнала до там да те ползвам. Често като обаче това ще използвам сега. Да, черничко ще използвам сега. Обаче тъй като съм с зелено облекло, ще го направя. Може да ползвам този цвят. Аз на Морфи не съм ти показвала цветовете. Чакай сега. Уникални са. Та-да! Уникални цветове. Морфи също е много... Не също. Тя е издадена с Джефри Стар. Така. Този път няма да използвам щетките, които са моите, Basic. Аз ще ползвам предимно тези, които тя гримирам. Някой ме помоли да гримирам, ползвам и тези, защото са наистина много добри. Те са ми подарък от гримьорката, ще се обичам, подарък от гримьорката и с тях ще се гримирам. За мигли този път няма да слагам алешки на... така ми се случва всяка сутрин. Ще използвам тези, ползвам такива снопчета, защото смятам, че ще изглежда по-елегантно. Започвам за следващия продукт, този много харесвам. Също ми е да Белбокс, мисля, че. Той като може да го смесиш с... като база за грим. Можеш дори да го смесиш и с... Също много готово. Да го смесиш и с фондитена, защото кожата става много сияйна и хубава. Честно казано. Не знам дали се забелязва, но има някакви частици. Така, сега със същата четка ще нанеса и тази база на Catrice. Много е хубава, наистина много е хубава. Като се прави грима всеки ден, честно казано, нали само се правя всичките тези неща, но база не слагам. Не мисля, че е нужно за всеки ден, в принцип. Доста време ми е. Вече сме готови. Сега правя си вещите. Първо винаги започваме от тях. Оп. Използвам тази. Той че ми остана. Че не ми е толкова така. Обичам по-дебели вежички, защото аз реално нямам.
Искам да слагам сапунче за вежди, така се нарича. Това изглежда така. При това леко съм напръскала с вода самото това. То сега ще покажа разликата. Много добре изглеждат. Сресани, хубави. Сега ще си коригирам вежите. Ето, виждам се готови. Сега да почваме нанасянето на сенките. Моя фонд е на Catrice, аз много харесвам. Започваме с очите. Аз
Моя крем винаги го нанасям с Beauty Blender, напоен предварително с вода. Фонда ми отново е на Катрис. Аз ги харесвам, даже нищо не остана. Гледам, че ми е свършил. Сега, винаги слагаме пудра.
В Барселона, но може би на века, последния открит вик, последните всъщност 8
И последно слагам аз setting spray. Това е. Вече след малко ще сложа снопчетата. Няма да снимам и слагам батерия. И това общото ще се правя с малко косата. И чакам мнение за моя грим.